Здравейте отново, това е Добро утро, Европа по Евронюз България. Първият ми гост днес е професор Георги Попов, който е началник на клиниката по инфекциозни болести в болница София Мед. Здравейте, професор Попов. Здравейте, добро утро. Професор Попов, в последните години като че ли много зачестиха случаите, в които човек бива охапан от кърлеж. Защо? Кръжите ли станаха повече? Ние ли не предприемаме никакви мерки, за да косим тревата и това да ги по някакъв начин предотвратява да се появяват в толкова големи мащаби? И съответно зачестиха и хората, които развиват осложнения, като лаймска болест, някакви други. Какво обяснение? Първата част на въпроса ви, защо повече хора са хапани от кърлежи. Кърлежите са съществували от милиони години и съществуват в почти същото количество и днеска, но увеличавах се случаите на антропогичните огнища на кърлежите, т.е. те все повече настъпват към местата обитаване от хората, в градинки, паркове, вилни зони. И по този начин се увеличават охапванията. Промени се в известна степен и климата, който благоприятства разпространението на кърлежите, така че причината за охапванията и съответно за пренасене на кърлежово-преносимите болести е на лице. А всъщност, защо по-често развиваме тези осложнения, хората, които са били охапани, тъй като, не знам, преди години не беше популярно някой да развива такава степен лаймска болест, сега горе-долу често се случва? Това заболяване е не по-малка епидемия от дори COVID-19, но за наша радост по-бавно се разпространява, не така взривоподобно, както една респираторна инфекция. Трансмисивните болести, свързани с охапване от кърлежи, се предават бавно. Но аз, откакто го наблюдавам това заболяване от 90-те години в България, то мога да кажа, че сравнено с днешна дата лавинообразно увеличението. Така че, гледайки от година на година, все повече и повече нарастват броя на охапаните и броя на заразените кърлежи с борелия бургдорфери, причинител на лаймска болест, и с други кърлежово-преносими болести. А всъщност, какъв процент от кърлежите са с тази зараза? Има ли опасност и трябва ли да се притесняваме, че при всяко охапване можем да развием тази болест? Да, въпросът е хубав. Процента на кърлежите нараства, защото те имат свойството да го предават трансовариално, т.е. на поколенията си, и съответно така се увеличава възможността за все повече и повече заразени кърлежи. Не всяко охапване обаче е свързано с развитие на болест, конкретни случаи лаймска болест или друго кърлежово-преносимо заболяване, но в последните години все повече броя на охапването от кърлежи, включително и деца, развиват лаймска болест. Кои са признаците, които трябва да са като червена лампа в главата ни, че може да ни охапал кърлеж? Сега знаем, че когато го видим, когато го махнем и така нататък, е ясно. Обаче аз съм говорила с мои познати, които казват, че изобщо не са усетили подобно нещо. Много правилно, да. Кърлежа е така устроен, че има едни резци, които като бръснарско ножче първо порезват кожата и после едно хлопче се пенетрира в това прорезче и изпълнява основната функция да се храни. Кърлежа във всичките си фази, а те са четири, като всяко едно насекомо преминава през метаморфоза, от яйце, през ларва, през нимфа до възрастна форма. Нимфите и възрастните форми, особено пък нимфите, са най-гладни и заставайки на върха на тревичка, на листото на храще, дебнат жертвата си, хранят се еднократно, най-често в пролетно-летния сезон, с втори пик на хранене през есента, и тогава чрез това охапване осъществяват своето хранене, еднократно казах, което после минава в техния двугодишен цикъл, в следващата си форма на метаморфоза. Кърлежите не се усещат, защото това, както казах, като бръснарско ножче разреще и после пенетрирането на хлопчето е свързано с отделяне на анестезиращи и аналгезиращи вещества, които правят така, че човек или животното, което е охапано, да не усети това охапване. После там се отделя една циментоподобна съставка, която зациментира това разреще. Кърлежа спокойно се храни с една голяма глътка.
завършва своето хранене и след това се отделя от гостоприемника, като попада отново в тревата или в храстите, за да премине към следващата си фаза. Тук е уместно да се каже, че женските, както всяко нещо в природата, жените играят основната роля. Женските хапят, женските се хранят с кръвта, мъжките само оплождат тези женски, за да родят следващите яйца. А всъщност при какви симптоми трябва да се замислим, че може да става въпрос за проблем, свързан с кърлежа? Да. Много малко хора забелязват първоначалното охапване. Впоследствие се забелязва едно почесване, което не е специфично от кърлежа. И се забелязва една мъничка подотина, черен цвят, кафява, която много хора неглижират. Включително наскоро имах един случай. Една жена беше помислила, че това е бенка, беше сложила лепенка и така престояла 6 дни, докато стане 200-400 пъти над нормалния си обем на кърлежа. И по принцип, както казах, много хапят нимфите, които са микроскопични, мънички, човек не ги вижда. Те се нахранват и падат и продължават своето развитие. Така че вероятността да се види кърлеж не е много висока и именно тези хора, които не са го видяли кърлежа, нимфата се е нахранила, отпаднала и след месеци, години развият заболяването, са най-страшните, защото не знаят за заболяването. Случайно се установяват симптомите, а те са неспецифични. Какво означава това? Кои са тези симптоми? Така, най-общо симптомите са в 4 групи. Кожата, нервната система, ставите и сърдечно-съдовата система. От кожата специфично е еритема мигранс, който всички зрители знаят. Петно тип биволско око, като мишена, с кръгли очертания, което човек, ако го види, няма грешка. 95% това е лаймска болест. Друго по-рядко кожно образование е една лимфоцитома. На висулката на ухото се появява едно виолетово зачервяване. Доста по-рядко е. По-рядките клинични форми са дланите на ръцете стават като цигарена хартия, кожата става като цигарена хартия. Това е акродермитис хроника атрофиканс. Това са кожните проблеми. Сърдечните проблеми са една екстрасистолия, едно нарушение в сърдечния ритъм, което болните също трябва да свързват, ако е свързано с ухапване от кърлеж, с лаймската болест. Ставните прояви са сутрешна скованост на малките стави на ръцете, болки по коленете, глезените, лактите. Т.е. тук имаме моноартрит, но мигриращ моноартрит, който симулира полиартрит. И на четвърто място неврологичните осложнения, изтръпвания, мръвучкания по ръце, крака, по бузите с развитие на парализа или пареза на нервус фациалис. Най-общо са това симптомите. И всъщност лекува ли се това заболяване? Във всички стадии. Това е едно лечимо заболяване. По-трудна е диагностиката. Да се диагностицира, когато има еритема мигранс, е лесно. Но много случаите, както ви казах, 70% от хората, развили лаймска болест, не знаят, че са охапани от кърлеж. Тогава е трудното. Тогава преминават в следващите фази, втора, трета фаза, когато диагностиката е трудна. Но лечението в ранните фази също е лесно, но не е невъзможно и в по-късните фази на болестта. По какъв начин става това лечение? Защото в социалните мрежи със сигурност сте видели, има много групи, които споделят опит, болни хора, които с години се мъчат, търсят изход, пробват различни терапии, но не успяват да намерят лечение. Казвате, че то обаче е възможно на всеки етап от болестта. Да, най-лесно е в началото. Било то веднага след охапване, било то след изследване на кърлежа и установяване, че има борелия, бургдорфери в самия кърлеж, тогава пероралната терапия с антибиотици е най-лесната. По-късно схващането в моята школа, която съм основал за лечение на лаймската болест, е лечение с венозен антибиотик, високи дози, дълго време. Без това нещо няма излекуване на това заболяване. Класическата медицина, единствено антибиотиците лекуват тази спирохета, борелия бургдорфери, за радост широк кръг от антибиотици, и пеницилинови, бета-лактами, макролиди, почти всички групи антибиотици са има чувствителност на борелия бургдорфери. Отделно използваме и нетрадиционната медицина с херба лечение, с билково лечение, с хипербарна оксигенация, с всички възможни методи, които повлияват тази борелия.
Тоест казвате, че човек, който има подобен проблем, може да го победи и да остави това заболяване зад гърба си. Да, бих казал, че над 95% от хората могат да се излекуват. Зависи от стадия. Иначе има различни методи, които гледаме за детоксикация, за някакви диети, които се спазват специално. Те помагат ли? При всички случаи са в полза на лечението. Сами по себе си не излекуват, но помагат. Примерно, ако кажем, че около 28 дни, колкото е цикъла на развитие на Борелия бургдорфери, лекуваме с антибиотик, става въпрос за по-тежките форми, следващите едни, около 40 дни, болния не трябва да се лекува с антибиотик, не трябва да приема антибиотик. И именно в този период, когато изчакваме да видим ефекта от антибиотичното лечение, човек може да спазва диета, да не яде много въглехидрати, които ускоряват развитието на микроорганизма, да се лекува с специфични билки, така наречените Lyme, Herbs, да използва методите на хипербарната оксигенация и всичко, което вие споменахте. Всъщност, може ли тази по същество имунно заболяване това? Инфекциозно заболяване да доведе до отключване на някакви други тежки заболявания, като МС, като ЛАС, като Паркинсон и други подобни? Описани са такива случаи, но по-скоро диференциалната диагноза между тези заболявания е трудна, защото и лаймската болест предизвиква демиелинизиращи процеси и за съжаление много хора, които имат неврологични болести, ЛАС синдром, МС, насочват своето внимание към едно инфекциозно заболяване, което ви казах, че е лечимо и неглижират по-тежкото и по-трудната прогноза заболяване, каквото е МС, да речем. Кой инфекциите? Друг казус, който е свързан с лаймската болест. Какво всъщност представляват и как човек да се ориентира покрай всичко това? Задължително ли се развиват и кой инфекции? Не е задължително, но много често напоследък. Например, една част от кой инфекциите се предават от ухапването от кърлеж. Кърлежа предава не само Борелия бургдорферия, но и доста различни други вируси, паразити и бактерии. Пример, ерлихия. Пример, рикеци, може с това ухапване от кърлеж. Второ, развитието на заболяването реактивира някои спящи в организма заболяване, които се заразяваме почти 90% от населението в нашата ранна възраст, като Епштайн-Бар вирусна инфекция, цитомегала вирусна инфекция. И така се образува един букет от инфекции. Борелия бургдорферия, Епштайн-Бар вирус, микоплазма, които нанасят далеч по-сериозни проблеми и далеч по-сериозно увреждане на организма. И за това ли има лечение? Да, и затова има лечение. Срещу съответните бактерии, паразити и вируси също имаме лечение, което е насочено. За да не водим до това хората да наистина да изпадат в паника от всичко, което чуват в финалната минутка, професор Попов, ви моля да дадете съвети, които да работят. Има ли начин да се предпазим изобщо от всичко това? Тези репеленти, които се продават, помагат ли? И какво препоръчвате при децата, които са най-незащитени и най-трудно можем да ги опазим? Най-общо казано, профилактиката е два вида – специфична и неспецифична. Най-много работи неспецифичната профилактика. Специфичната такава само с една дума – това е вакцинацията, която беше въведена в 90 години в Съединените американски щати. Изостави се тази вакцина, но сега е пред внедряване нова вакцина, която е показана за хората, които са рискови, пребиваващи в тези ендемични райони. Неспецифичната профилактика е основната. Първо, много внимателно да се посещават места в гористи местности. Така или иначе кърлежите обичат широколистни гори, с ниска растителност, с влажна почва и с наличие на множество гризачи в тези места. Така че гористите местности, антропогичните огнища, трябва да са добре окосени парковете, градинките, да не се развиват кърлежи. Но слушат от местните така власти. Дано, но не винаги се става така в идеалния случай. И това също използване на репеленти и покриване на частите на тялото. Репелентите, било то химически, било то природни. Имаме много растителни репеленти, които са от съществено значение. Какво имате предвид? Билки, които отблъскват кърлежите и не позволяват да бъде ухапан детето или съответния човек. Те пият ли се или... Не, мажат се. Мажат се, отново. Добре, много въпроси, разговор с отворен финал. Благодаря ви, професор Георги Попов, началник на клиниката по инфекциозни болести в София Мед. Следват новините, продължаваме след това. Останете с нас.